Играем с моя приятел BG Pro и на края на видеото ще отваряме 2 мегабокса. Кой ще каже? Здрасти хора, аз съм BG Pro, не съм на избора. Почваме ли? Аз ще се я знам. Спайк. Надолу ли? Time to doodle. Хора, преди да почнем играта, абонирайте, харесайте и пишете коментари на какво да играем. И споделяйте! Let's melt your hopes and freeze your dreams. It's gonna be a sweet ride. Като загубите се чува като в стария примитив, в смисъл преди няколко 20 сезона, ако има такова. Се чува като загубите, старата музика се чува и ако не го разбрахте. Айде бе! Много тъпо, че мегапика го махнаха и то никой не играеше на мегапика. Много бавно зарежда, хората не играят. Ами то. Но той по-ще ли ти зарежда? С кой герой играеш? Купите много бързо пада. На място. I will show you where lobsters spend winter. На това място сме където. Не можах да убия така. Браво. Браво, не умрях. Back on the grind. Leave me alone. Едно боб. Видя ли, че си убил едно боб? Ладно, как се добре. Аз съм с Dynamite. Back on the grind. Така ще дам. Джаки ли? Джаки? Хора,
изчакайте малко, че не мога да се намеря героя. Ето ти го. Пишете долу в коментарите как мога да отключа да си говорим в чата. И хора, само ви напомням, че накрая на видеото ще отваряме 2 мегабокса. Да. Да почнем. 3. Не. Трета. Хора, имах един момент, в който пак играх с него. И толкова много губихме, че за малко си чупят телефона. Спомняш ли се? Даваме идеите. Хора, харесайте видеото, защото да не се щупи пак телефона, моля ви се. Само да се щупи телефона. Бей, токскинко! Хора, ето хората мърен да как мога би това, бе? Ай, по-добре на футбол. ще играем Brawl Ball, че е много слабо. Бробол 5 ли? Ще игра своята джаки. Спечелим, ще ни даде един стар бред. И са Legendary. Представяш ли си? Ай, още 3 игри да отваряме 2 мегабокса. Out of my way, jabroni! Can I kick it? What's that? I'll fix this situation. What's that? Хора, знаете ли, че Джаки не псува? I'll fix this situation. Просто ви звучи така. Seriously? Let's go kick some. Seriously? I'll fix this situation.
situation. Браво! Ай, хора, I'll това fix this situation. Да, на всички. Аре. Сега ще ви кажа какво са падали на 2 лева. Първо на мене. Митик! На приятеля ми. Чуйте. Чакай. Увеличи си звука. Добре. Мистер Пис. Мистер Пис скин. Агент Пис. Еми, доста як скин. Направо го слагам. Доста як. Още 3 игри. Да вземем втория старт. Back on the grind. И хора, вземем другия старт блок и хванем или направо Сега двата старт блока. Искаш? YOLO! Woo! Ага, знаеш га? I can't believe I have to do this. Излезе. YOLO! Woo! Айде, вкараха ни. Да. YOLO! Woo! Big guy. So lame. I can't believe I have to do this. Босна Сега сега. има момента да останем два. Изпълни квест. Ако има и стар дроп, Boring. няма да има. То по принцип май няма да има. Не. Имам нещо фри. Хора, сега е момента да отворим двата мегабокса, дано ни даде нещо много хубаво. Нещо не ми се дадат тия джемове, ама... Ама само заради вас го правим това. Снимай! Снимай, ако не стане като миналия път. Хора, миналия път отварях пак 2 мегабокса и изтрих видеото. Бъгнане! Да. Готови ли И сте? сега ще отваряме 3, два мегабокса. 2, 1. Всяко ми да не И колко ли са? 4. 4. Има шанс за 100 долара. 2. О, свети, свети! Да, нямам! О, нов герой, хора! Дай сега си. 5-5. Може да свети. Свети! Хора, това е супер рядко. И пин на Рико. Еми, доста сме доволни от тези 2 мегабокса, така че да.
Мисля да спираме видеото. Да. И чао хора!